Бори, я виж тук какво има. Бори. Дядо. Добри ще ти покажа. Не, мръдни Добри. Чакай сега, не бе. Ма Добри ще на разбута неща. Няма да разбутам. Айде, Бори, ела. Хайде с баба двама. Дай ръчичка на баба. Не, мога да пусни го. Гледа, пусни го. Ма той не иска. Айде, очи. А камиона? Камиона ще няма. Не. То камион не. Шофьор не му давате да стане. Не. Аз съм изманипулирала. Той е сега при мен. Чакай сега, той малко ще се завърне. Хайде, пусни ме. Сега ще го гледаш. Ау, какво има там, бебе? Какво има? Я си избери нещо. Я си избери нещо. Ау! Нищо ли не ти е интересно, папиле? Чакайте да видим още нещо, дали няма да си хареса. То се чуди детето, какво става? Още нещо ще си Призет тарамбука. Цел живот ще му помагаш, пръщ музикант. Бори, я си харесай нещо, пиле. Марко ми даде тарамбука. Да, едно нещо Спрете, той да си избере нещо. Папи, айде малко да се помисля назад. Айде. Колко лака, вземи ми. Има сметка, ще правим сметка. Трябва да се прави. Музика му за сметка, той ще от другите музиканти. Да. Сега си вземи инструмент и тенджера. Какво е бо? Доволен Май се спори още нещо, за всеки случай. Давай назад. Бори, нещо друго не си ли харесваш, пиле? Ама той е музикален, той вече как танцува. Той танцува, дай. Мисля, че няма да има друг избор. Ами към е това поглед. Ей! Виж какво ти взима, бебе. Доволен.